Българската национална телевизия представя серийния анимационен филм «Вирусите атакуват». Герой Петима, като теб и мен изглеждат, но те са за земята последната надежда. Вирусите зли днес ще победят и от страшните беди земята ще спасят. Смразяваща омраза. Файберакс, дишай! Вирусите побеждават! Децата имат проблеми! Трябва да намерят сили да се борят! Не мога да гледам! Хайде, деца, човечеството зависи от вас! Този красив криптус се съдържа голяма част от земната енергия. Напомня ми за края на моя роден свят. Не мога да допусна същата съдба да сполети друга планета. Трябва да спрам вирусите. Вероятно, с телепатия. Ако прекъсна комуникацията и... Странно, вирусите просто се спряха. Невероятно! Сякаш бяха изключени. Да, Нила. И сега трите момчета имат предимство. Вирусите се спряха на място. Много добре. Още няколко секунди и... Щяха да ни разбият. Помощ! Ракс е в беда! Аргес! Ракс се задушава. Ще се оправи, но действията му застрашиха мисията. Като никога съм съгласен. Трябва да действаме заедно. Щяхме да платим с живота си. Ще говорим по-късно. Вирусите няма да останат така. Да се прегрупираме. Чакайте, Ракс, да се съвземе. Не, аз не съм от екипа ви. Каква е тази светлина? Прилича на някаква течност. Ракс, нуждаеш се от помощта ни. Излъчва някаква форма на енергия. И Ракс я възприема като оръжие. Какво става? Някаква негативна енергия прекъсна връзката ми с вирусите. Ако продължат да поглъщат тази сила... Ще си платите за всичко. Чувате ли ме? Ще си платите! Вирусите стават по-големи. Нямахме това предвид. За щастие все още са неподвижни. Не за сега, Зоброн. Отмъщение! Спри, какво се опитваш да направиш? Да ги унищожа. Астра е мъртва. Мислиш ли, че не го знам? Това няма да я върне. Пусни ми ръката. Даймър! Какво има? Не съм сигурен. Да не би да те изгори. Напротив, студен е като лед. Студен като лед? От омраза. Омраза? Знаехме, че вирусите се хранят от замърсяването. Подозирах, че и още нещо им дава енергия. Вирусите се подхранват от омразата. Смразяващата, безмилостна омраза. Разбира се. Поглъщат я отроден. Да, отроден. Не може да приеме загубата. Аз
Синко, време е да се сбогуваш, сестра. Всичко се оказа безсмислено. Превърнах се в антивирус, но какво стана? Вирусите избягаха, за да заразят друг. Роден е изпълнен с омраза, която се изразява чрез тази енергия, която тялото му излъчва. Ще му обясним ли какво става? Няма да ни чуе. За Астра! Спри! Става по-зле! Остави ме! Искам да отмъстя! Знам, че е така, но ако продължиш, ще станеш като тях. Нали видя какво причиниха на Астра? Ако си безмилостен и хладнокръвен като тях, с нищо няма да си по-добър. Целта ни не е да унищожаваме, а да защитим планетата. Какво значение има? Или ние ще ги избием, или те нас? Има значение. Прав си, Едуард. Роден трябва сам да го разбере. Всички страдахме от вирусите, но не бива да допускаме да ни обзема сляпа омраза. Мислите ли, че просто ще забравя? Трябва да отмъстя за Астра. Отмъщението няма да промени това, което се случи. Тогава, какво да правя тогава? Остави я да почива в мир. Така е. И сама би избрала последният ти дом да е тук. Красиво е и спокойно. Да почива в мир. Астра. Благодаря ти за всичко, Астра. Заповядай. Нещо става със сиянието. Изчезва заедно с омразата в сърцето на Роден. Вече може да се присъедини към екипа ни. И бъдещето на Земята ще е по-светло. Не разбирам какво стана. Тази вълна от омраза, която ненадейно ни заля, затруднява телепатичните ми връзки с вирусите. Как те заварвам тук, Орпегон? Какво е оправданието ти този път? Кей Сатен, очите ми светят от телепатията. Ако види това, ще ме разкрие. Попитах нещо, генерале, обърни се към мен. Трябва да прекъсна връзката за момента. Съжалявам, мутанти. Успех! Не се подчинявам на заповедите ти. Отново си в отбора. Подремнахте ли си, нещастници? Неутрализация! Да! Браво, Ракс! Да приключим битката! Скит! За тези двамата е достатъчно. Глупавите мутанти още не са ни победили. Аз няма да се предам. Върнаха се по-силни. Но аз имам идея. Лумен! Очите ми! Нищо не вижда. Заслепяващата светлина ще ги задържи за малко. Какъв е следващия ход? Ще се опитам да открия слабите им места. Оглед! Разкрих слаби точки, които се намират на главите им. Сега са твой, Зоброн. Ясно. Щит на Морфей! Мутантите повредиха жизнените ни системи. При тези обстоятелства не можем да се борим. Единственият вариант е да се оттеглим.
Какъв е проблемът? Усетих поражението на вирусите, но не мога да му кажа. Ще разкрия телепатията си. Ставаш все по-загадъчен. Не съм длъжен да отговарям на твоите въпроси. Ако имаш някакви притеснения, можем да ги обсъдим открито. Наистина ли искаш да ти го кажа? Струва ми се, че криеш нещо от мен. Да, и аз. Хей, Сатен! Сидерно иска да говори с нас. Твоите вируси се провалиха, Орбегон. Не сме сигурни, господарю. Още не са се завърнали. Дъхни, глупако. Щом не са се завърнали, очевидно са се провалили. Но аз... Орбегон трябва да се плати. Знаете как? Ти ли ме учиш как да управлявам, Димаргон? Аз? Не, господарю, не. Радвам се, че най-сетне някой друг е на горещия стол. Всички ще бъдете наказани. Моля? Провалът на Орбегон засяга всички ви. Прекалено дълго стояхте на страна и командвахте моите войски от безопасно разстояние. Време е това да се промени. Искам ви на бойното поле. От тук нататък. Задачата ви е да заличите тези антивируси от лицето на земята. И то завинаги. Ясно. Отдавна се опитвах да го предложа, но... Замълчи, Маргон. Ако се провалите, ще бъдете заточени в страшното подземие. Качвайте се на борда. Ще отплаваме, когато сте готови. Роден, ще ми помогнеш ли да ти намерим място за спане? Чакайте. Благодаря на всички ви за това, което направихте. Аз се заблудих, но вие четиримата ми помогнахте. Твърдоглав, избухлив, дързък и безразсъден. Мисля, че си точно за нас. Гледахте Смразяваща омраза. Епизод от италианския сериен анимационен филм «Вирусите атакуват». Филмът е обработен от екип на продуцентски център Външна телевизионна продукция. Преводач Яна Янева. Редактор Недялка Арнаудова. Тон режисьор Елеонора Карагьозова. Режисьор на дублажа Цветана Янакиева. Ролите озвучиха артистите София Джанджиева, Ани Василева, Стефан Димитриев, Иван Танев, Христо Бонин.